Здравейте, хора. Здравейте на тук. Аз съм тук с Коко. Коко. Кажи се ме. Crazy Fish. О, кой е това? С Crazy Fish. Абонирайте се за него. И това е Никито. О. Сега ще играем на Skyblock. На Skyblock малко сме се поразвили. Като казвам малко, вижте цялото това пространство. Слизам долу. Мисълта невъзможно. Къде отиваш? Ще умра! И с го. Помага. Умря ли? Поне умрях на Иса. В тебе лекарката. Значи си такова и ти купай, аз ще мързвам. Чай. Тук съм. Колко чули ти купай, аз ще мързвам. Браво! Атака на дебелей. На дебелей. После ще носиш, ще се сложиш скин дълъг 3 блокчета. Да, добро. И краката ще се щупи. 3, 2, 1, 0. Минус 1. Готово. О, какво е това? Майде човек навсякъде има кабелстон пръснат. Аз не мога да разбера как дърветата толкова бързо растат. Всъщност това е до водата, да има логика, ама все пак Майнкрафт няма логика. Дори името няма логика. Какво е? Дори името няма на Майнкрафт логика. Майнкрафт. Да, точно. Толкова малко логика. Коко, я засади той. Кое? Дай. Да. Да го засадя. Защото не мърси. Да, аз да правя той. Колко я да е и кабел. Какво? На ти кабел стол. Чакай. На. Нямам друг. Опа, той падна долу. Колко беше? 26. Сериозно? Не, 16 беше. Може би. Аз взех 4. Значи са паднали 12. Кирка или мотика? Кирка. Опа, я ще умра. Имаме много храна. Такова. Не питайте откъде е храната. Дар от Бога. Един изрод. Един продавач на наркотици ни я даде. Добре, той просто я мяташе на спална и аз пъргавия спринтьор там, като някой принтьор. Веднага се втурнах. Знаеш какво ще е най-якото сега? Че ти може би няма да се чуваш. Що бе? Не знам. Имаше една настройка, не знам дали съм я правил или не съм. Чакай. Хъдъм. Къде си, бе? Ами на Айланда и трошка кабелстоун. Този път не сме с Петю. Лигата изтегнала ли се? Не. И
Казах много отдавна, че снимам на някоя нова игра и тази нова игра ще бъде LOL. LOL. Ще ме видите какво съм профул. League of Legends. Направо. Аз за какво се направо да човек, много съм тъп. Браво. Чакай, с кой бутон беше? Не! Знаеш какво направих току-що? Ко? Мет на 90 кабелстон. Който прави стаки. Стаки Натиснах 20. F9, чакай. Пак. Аз ще се самоубия с 90 кабелстон. Добре, отново съм тук, просто много съм се пицат на жезда. Добре. Някакъв... О, това е Ghost от Call of Duty. Ghost. Ghost. Има ли скин? Но аз откъде я знам. Добре, седна. Колко фрапс май няма да... не знам. Май няма да ти издържи за лол, не знам. Всъщност ти издържи, аз говоря. Ще се самоубия сега. В лава. Къде бе? Паднах! Звънете ма! Не исках да падам. Исках да ми наблизо. Готово. Така ли? Чакай, не. Така ли и са килва? Ама беше много забавно, когато Алекс оттръгна. Опа, фак, и аз паднах. Къде е Спайдер, бе? Спайдер посред бял ден. Тук ще сложил дърт. Дирт. Най-якия блок в Майнкрафт е дъртът. Защо? Защото можеш да го мяташ без да ти пука. Колко имаме 2 ябълки? Човек, знаеш ли, че това легендарките нямат смисъл, когато си на Skyblock? Що? Защо да ги ядеш легендарките? За кеф. Опа! Само гледам някакъв дядо Коледа. Опа! Така. Абе. Чакай. Ти още ли снимаш? Да. Да спирам ли? Те аз знам. Не, чай. Това ще го нарека трейлър. Ако го спра сега. Ако в момента гледате този клип и той е качен и заглавието му не е трейлър Skyblock, трейлър номер 2, значи това не е трейлър! Има още много от клипа, баш много не, ама на време. Дядо Коледа, това ти ли си? Изчакай, бе, да спрем. Чакай, айде да направим таковата ролята. Какво да направим? Чакай. Чакай да взема айтеми. Пародия? На такова. За Пародия Коледа. с дядо Коледа. Дядо Коледа някакъв. Ха. Как умира от света. Пада от света. Сега, нали знаеш, помниш ко? За... Аз още не съм спря да снимам обаче. С дядо Коледа. Добре. И разбрах ти какво ще следващия клип. Аре... Чакай. Аре, чао и... Абонирайте се, лайквайте. Дори да не ви е харесал, пак трябва да лайкнете. И аре... Защото един лайк е равен на една спасена котка. И аре, чао.